Здравейте, аз съм Sherlock X и добре дошли в днешното видео. Ето че вече владисването на косата ми е завършено. Спълних си обещаното за 500 000. Всички, които вчера присъстваха на 24 часовия лайв, знаят вече. Също искам много да благодаря на абсолютно всички, които вчера дойдоха на премиерата на книгата ми. Всъщност, онзи ден. Чакайте, че на мен е събота и неделя, съм и един ден с това не спане. Последните 4-5 дни бяха изключително тежки за мен. Радвам се, че оцелях. Събитието мина доста добре. Доколкото видях, нямаше недоволни, за което се радвам. Също така на евента имаше и лимитиран мърч, който беше взет от вас. И свърши. Но пуснахме нов, които бройки отново са лимитирани. И доколкото видях сутринта, са останали нещо от сорта на 18 тениски. Така че линк към книгата и към тениските ще може да откриете долу в описанието. Беше удоволствие за мен да се видя с всеки един от вас и също беше много яко. Надявам се предстоящите евенти да бъдат също толкова яки, дори и повече. Надявам се и всичките награди да са ви харесали. Ако някой не знае какви бяха те, имаше ейсърски монитор 165 Hz, тениски от Puma, ваучери от Zora, худита от Acer с тениски и може би още няколко неща, за които забравям, но бяха наистина много наградите. А съвсем скоро ще си направим и нашето раздаване, което е на периферия за над 1200 лева. Така че имайте готовности за него. Също знам, че вчерашното видео беше малко по-кратко, но нямах сили просто да добавям повече кадри. Оправих го, качих го, легнах си в 7.30 някъде и станах днес в 12. Малко по-свеж съм, но отново има умора, така че днес отново ще го карам малко по-релаксиращо. Като ще разцъкаме, както вече виждате, Спонч Боб, убийствените гащи. Така че да, отутре се завръщаме с малко по-дългите игри и поредици. Като имаме да довършваме The Forest, имаме и доста други игри, така че няма да избягат. А защо избрах точно Спонч Боб игра? Защото много от вас ми казаха, че тези игри ви харесват на самото събитие. И реших веднага след това да го направя. Ако желаете още такива, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Така, и най-вече стримовете. Понеже много от вас също питаха. Днес ще трябва да наваксвам за следващите дни. Утре в сряда съм зает с доста други задачи, които са извън вкъщи. И в четвъртък ги започваме, така че може да се готвите. Стрим каналът също може да го намерите долу в описанието. Тъй че запишете си, четвъртък някъде към 19.20 започваме отново. А сега да пускаме играта и да разгадаем тази мистерия с Спонч Боб. Или тя да разгадае нас и да ни убие. Добре дошли в Бикини Ботъм. Тук има полицай, охо, имаме стамина. Здравейте, господин полицай. Какво става тук? О, аз съм детектив. Evening, sorry I'm so late. И аз имам глас дори, бре. That's fine. We had nowhere else to be. Аха, няма откъде друга да раса. Добре, добре. Okay, give me the rundown of this case. Да разберем какво се случило. The body was found inside the restaurant's basement. А така. The owner saw the body and told us it looked like a murder. We think the owner, Mr. Trabs, caused this, so he is now in custody. Okay, I'm going to investigate now. Айде! I'll follow and help to ensure your safety, sir. Добре, следвайте ме най-добре. And I'll be on the lookout for anything suspicious. Благодаря, благодаря. А ти няма ли да дойш, бе? Ей! Какво си? Кисела краставичка ли, не знам. Защо няма да дойдеш и ти с нас? Гад мръсна. Много е тъмно. Аха, този малко ме притеснява как идва. Така. Мога да вляза в офиса. Да пуснем осветлението. Давам, много по-добре. Мога да скачам. Така. Така да видим дали няма да намерим нещо тук. Като следа. Мога да вляза в банята. Тук не мога да вляза. Добре. Еми влизам в банята първо. Така мога да отворя тази врата. И какво ще намерим тук? Туалетна. Добре. Още една туалетна. А, има локпик. Perfect. A lockpick. Супер. Значи за някъде ще ми трябва най-вероятно. Ще разбиваме.
This could be useful. Намери ключ! Още в първото такова. Или то най-вероятно пребърка всичките. Така. Абе, осветлението нещо не изгасна ли? Не беше ли по-светличко? Those tables weren't like that before, а, right? What? Някой откраднал плота на масите? И оставя само стойките, боже. Я да видим все пак какво можем да поръчаме. Ръсти бъргър. Да, да. Само това можем. Влизаме в офиса. А, той ключът е бил за тука. Тук има някакви поръчки уж. Ох, той ми изкара къва. Картинка на бургери. Моля. Тук има някакъв сейф ли е? Какво е? И ще ни трябва пин код. Моля. Аз откъде да знам как е пин кода? Може би 2-3-2-4-5. 2-3-2-4-5. О, oh, да! Good job. Това е била паролата. Оу, оу, надолу става страшничко вече. Да видим какво ще срещнем. Кръв. Това тук е изкуствена врата. Анимация! Какво ще стане? Green, was that you? Някой отвлече колегата. Също това не е кръв, това е ръжда. Аха, трябва да намерим Грин преди да влезем. Не, брато! Сериозно? И сега? Аз какво да направя? Нито мога да изляза, нито мога да вляза. А! Нямах избор. Спанчбоб! Той е убиецът, нали? О, не! Той е магиозник! Насам не трябва да... Това сам предполагам, трябва да мина. Той идва! Малкият изрод идва! На къде трябва да отидаме? Тук е задънена улица! Какво е това горе въгъла? 59, това май са кадрите. Не разбирам. Аз успях да му избягам, но... Не трябваше ли да има нещо в този лабиринт? Най-вероятно да. Пича лафи за това, че той първо измислил шоколада. Ама добре бе, пич. Мен какво ме интересува, дали ти първо си изобретил шоколада или не? Какво търсим ние обаче? Стигам само до задънени улици! Гад, ти стръпнала. Как? Ела, ама по-бавно. Скарам я къла. Само не излиза от духа. Добре да е, добре да е, как да стане?
Как да стане, как да се докопам до там? До това, което той крие. Брато, стига бе! Защо е толкова невъзможно? Ще стига до... Как? Как? Кажи ми как? Вече сигурно 10 минути стоя тук. А, е, вляво има някаква врата! What? Е, тук някъде имаше врата! Ето я! Най-после! Maybe I can hide under those tables. Дали? Мога? Той дали не ме видя обаче? Бах ти не е нормалния Спонжбоб! Брейкрум. Така. Имаме бургер. Който не мога да го направя нищо дистанционно. Телевизор. Мисля, че имам доказателства как Спонжбоб е убиец. С този саунд, който пуснах. Чакайте, видя ми се тук, че има някакъв ключ. Не. Нямам фенер, че това е отвратително. Дано не изляза и да ме убие. Maybe I can hide under those tables. Добре, поне ме спауна наблизо. Има други врати насам. Фризери. Така, имаме ли нещо? О! Трябва ми стълба. Добре. Това е хубаво да знам какви неща ще ми трябват за напред. Стълба и не знам какво имаме. Нищо. Добре. Значи трябва да намерим стълба. Това ще бъде трудничко. Сега трябва да тичам зад него. Добре, да няма да е зад него май. Да. Ама... Дай, тичай. Тука всъщност има други стаи. Ох, ключ пък ми трябва за тази врата. Той се върна сега. Тука не може да се влезе. Хубава работа. То ме изкарва много шантаво аз, докато се ориентирам на къде съм. Аз съм си разменил слушалките, знаете ли? Или пък не, what? Направили са си звука на играта малко бъгнат. Maybe I can hide under... Не го виждам. Време е да изляза. Тук има ключ. Това ми трябва. Под вратата! Ох! Боже господи, на косъм. А тази врата не можеше да се отваря. Така. Излизам, имам цялото време на света. Скриваме се, чакаме го. Излизаме и влизаме тук. Ето ни е стълбата, която трябва да вземем. Оле боже, аз така ли трябва да я носа? Това е тежко обаче. Как мога да го пусна? Не мога. Оле боже, аз ще се влача с него. Тук има нещо. Аха. Отново пържолки.
То най-големият проблем е, че... С стълбата ли се крия? Ще трябва да мине назад, за да тръгна напред. Добре, с стълбата се крия. Давай, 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 давай! Ще стигна, ще стигна. Готово, направихме го! Само трябва да си намерим зеленият приятел сега. Добре. Това не беше толкова трудно, колкото бавно по-скоро. Тук ли беше? Да. Сега трябва да сложим тука стълбата. Аха! Опа! Насам! Качваме се и какво има тука горе? Кролбар! Аха! И сега трябва да се върнем назад! Чайте да не ни хване точно на края. Надявам се онзи приятел да не е там. О, не! Не, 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 не! Господин сладък шоколад, не! Добре, май му избягах. Идеално! Ох, майко мила! Този е по-голям психопат от SpongeBob, бих казал. Най-после! Давайте да откъртим вратата! Штрак, штрак! I need to get out of this place. Yep. Лошо. Orange, we need to get out of here immediately. Айде, палим! Изгубихме приятелите. It's gone, and I can't even explain what I saw down there. Regardless, this isn't a job for us. Give me your gun! Here, take it! What the hell? Боже господи! Бой! Добре! Това стреляне е малко кринч, наистина! Той ще ни хване! Няма да успея да го убия! Колкото и бързо да спамя, патрулите не влизат по-бързо! А той ни настига! Аре, моля да се умри, бе! Умря, умря, умря! Застрелях го. Така. Гадам, whatever paranormal shit that was is down. Да. Паранормал е, съгласен съм. Салам алейкум, всички умряхме. Готин край на играта, by the way. Това беше играта за днес, надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!